развълнувани от това, че 12 са решили да бъдат с тениски на своето изпращане. Може ли да ми разкажеш какво ви почитна към това? Единодушно ли взехте това решение? Ами, всъщност ние някакси спонтанно ни дойде идеята преди един час по физкултура. Говорихме си какво искаме да направим тази година и искахме нещо стойностно да направим, за което да се спомняме с радост на време и с удовлетворение. И затова решихме да направим някаква благотворителност. Първоначално след тази идея сме един-два месеца и така се проточиха нещата, обаче решихме вече да задействаме въпроса и първоначално естествено не беше единодушно, защото всеки иска на изпращането и на баба си да е красив, да е с рокля и така нататък, родителите му да се радват на красотата. Даже някои имаха аргументи, че родителите им няма да са доволни от това, но в крайна сметка всички разбрахме, че това е хубаво, няма нищо срамно и така, макар да сме с тениски. Това е общо взето. Поздравяваме за това решение, пожелаваме една добра